Така подготвих местото за саденето на домат. Така, ето тук пилешка тор да разхвърлям и започвам да садя. Ще го правя на 3 реда. Напръскал съм колците да не гният. И сега започвам. После като насада ще снимам пак. Ето сега насаден. На вадичка сложих пилешка тор отдолу. Под самия корен сложих коломбо, препарат на 23 см стрък от стрък. Всека година го правя така и отгоре пак коломбо покрай стръка за попови, прасета и всеква гад. Полято на 23 март.